община Борено е разположена в югозападната част на Родопския масив в област Смолен. На юг тя граничи с Република Гърция, на изток с Девин, на север с община Батак и на запад с Доспат. Административен център на община Борено е село Борено с население от 2548 души. Община Борено е създадена през 1978 година, като включва 5 населени места. Основните отрасли в община Борено са земеделието и животновъдството. Екологично чистата околна среда и природните дадености пък са ярка предпоставка за развитие на туризма. Уверете се сами. Колегите като общинска администрация сме подготвили една програма за развитие на община Борено. Основните акценти, които сме наблегнали, това са инфраструктурните проекти, накратко те са в няколко сфери. Значи, за подобряване на общинските пътища, реконструкция и рехабилитация, имаме 25 км общински пътища. Другото, което сме наблегнали, това е водоснабдителна система специално в Борено. Това е интернетови тръби, които са от 60-те години и кандидатстваме пред предприятие за управление на дейностите по околната среда за финансиране за канализацията и смяна на водопроводната мрежа. Значи основно ние кандидатстваме пред програмата за развитие на селските райони. Подготвили сме проекти на стойност някъде към 11 милиона лева, които сме ги входирали на първи етап от приема. В момента подготвяме вече проекти и за втори етап за приема по програма за развитие на селските райони. В сферата на туризма действаме, бих казал, доста сериозно. Както знаете, в територията на община Борено е Ягодинската пещера. Тя е разработена и имаме много голяма посещаемост. Също така сме разработили много туристически пътеки, които водят до различни местности. Имаме защитени местности тук, защитени територии. Миналата година направихме една екопътека, Дяволската пътека, се казва, която свързва Борено, село Борено с Ягодинската пещера. Имаме волейбол клуб, който се представя всяка година на много добро ниво, едно от първите места на областно ниво. Футболен клуб също имаме и всяка година ние правим традиционните празници, спортни празници, които включват волейбол, футбол, тенис, борба и шахмат. Нашия стадион е с олимпийски размери и също е поддържан на много хубаво ниво. Имаме една спортна площадка, допълнително ще направим една друга спортна площадка с тенис, корт, волейбол и баскетбол на игрище с детска площадка. Празника на община Борен до сега беше първите дни на месец май, обаче с решение тук на местното ръководство направихме един малък мини референдум и преместихме празника първите дни на август. Значи мотивите ни бяха първо, че много студено тук при нас в първите. Постоянно вали и имаме много горбичи и ученици и студенти, които през месец май не могат да посетят празника на Борено. Празника по принцип е спортен футболен турнир в два дена. Футболен турнир, каним всичките съседни общини тук, които са при нас. Волейболен турнир, паралелно тенис, шахматен тур и последния ден вече след като приключат футболните срещи и борба. И естествено, тук и празнични от нашите фолклорни състави, канем фолклорни състави от други общини. Община Борено е богата на природни забележителности. Видно място сред тях заема намиращия се на 6 км от Борено биосферен резерват Къстракли с микроязовир и уникална Черноборова гора, Ягодинската пещера, Буйновското ждрело, Южно-Родопската екопътека и двата моста – Дяволски и Кемеров. Цялата територия на община Борено попада в Натура 2000. Туризмът в община Борено също се развива по подобаващ начин. На територията са ситуирани 10 хотела и 5 къщи за гости. Посетителите могат да получат една много добра почивка, един уикенд и не само уикенд, и за по-дълго време, като съчетаят отдих, релакс, легенди, планинци, пътници, документи ще разказват за своята история. Ти само послушай гласовете им. Те идват по-своему чисти от извора, топли като човешката душа, мъдри като вековете и вечни като човешката прозорливост. И моля ви, не забравяйте, че община Борено е земя на нашите деди.
До 1934 година Борино носи името Карабулак. След 1945 селото продължава да се развива, като особен приоритет се дава на инфраструктурата и социално-здравните обекти, а именно училище и читалище. Прокарват се и пътища, за да стигнем до 1960 година, когато Борино е напълно електрифицирано. Тук може да се види наживо невероятната материална култура на три етноса – занаятчийски изделия, костюми и фолклор, въплатили в себе си древни черти от стари времена, както и усета за красота и пресъздаването на прекрасната природа. Местният фолклор представлява също неизменна съставна част от историята на село Борино, запазена предимно в песни и танци. За съхраняването и развитието му допринасят двата автентични състава – едноименната група за фолклор и детския танцов ансамбъл Боринче. Ансамбъл Боринче от 2000-та година съществува с репертуар богат на танци от различни области. Основно фигурират танците от нашата родопска област. Освен танци имаме обичаи, залегнали съвместни с, пример, Пиргел ден и Адралес, където представяме местни обичаи. Ансамбълът има много развита дейност и в чужбина, и в страната. Формацията танцова, която ми е с танцори над 18 години, тя е скоростно открита от 5 години. Породи се от факта, че и майките на танцорите изявиха желание да се включат. И затова започнахме с тях уж на шега, но се получи добра дейност. И с тях работим усилено. 10 години вече успяхме да вмъкнем танци от другите области, вече разработени. Около един час ни е репертуара и на децата, и на възрастните. Показали сме тези наши хубави традиции и обичаи и в Гърция, Италия, Македония, в Унгария също сме били. И на няколко места в Турция, където имаме много наши изселници и ни се радват, дори идват и ни поздравяват за успеха, който сме постигнали. Навсякъде, където сме били, всеки иска да чуе родопските ни неща, родопските ни обичаи, родопските танци. Това искат да видят зрителите. Първото училище в Борино е основано през 1920 година, а след 1934 тук започва истински разцвет на образователното дело. Полагат се основите на ново заведение с широки класни стаи, в което учениците се обучават до четвърти клас, за да стигнем до следващата степен, която трансформира училище Никола Йонков Вапцаров в еталон, отговарящ на всички съвременни изисквания с 214 деца от 1 до 12 клас. Сходна съдба има и целодневната детска градина Радост, чийто предмет на дейност е възпитание и обучение на деца от 2 до 7 годишна възраст. Възпитаник съм на музикалното училище за народни изкуства в село Широка Лъка със специалност тамбура. След това продължих образование в музикалната академия в Пловдив, след което целият си живот съзнателен до сега в областта на музиката като музикален педагог в училището в село Борино, както и с художествената самодейност се ангажирам към читалището в Борино. Борино е интересно място от много интересно място от фолклорна гледна точка, защото всъщност тук битуват много различни културни пластове, няколко култури наведнъж, като българската, християнска, визирам родопската песен с каба гайдата, с красивата родопска носия. След това културата на местното население мюсюлмани, които имат своя говор и своите традиции и обичаи, и както и българо-мухамеданите. Така през 2005 година, наследствие на събирателска дейност, успяхме към читалището в Борино да запишеме 10 борински песни, автентични, след което направихме и клипове към тях. След това, 2008 година, в училището в Борино, съвместно с няколко колеги-съмишленици, решихме да защитим проект към Министерство на образованието, който тук зад гърба ми може да се видят вече постиженията и наградите. Вследствие на този проект
успяхме да създадем и фолклорен училищен ансамбъл, който също се занимава с опазване традициите на Борино. Успорено със всичко избрано до тук, община Борино предлага и богата палитра от спортни занимания на младите си старт-лети през свободното време. Така неусетно стигаме и до Ягодинската пещера, която очарова посетителите си с фамозните карстови образования. Вълшебна приказка от подземни форми и багри. Поручването ѝ започва през 60-те години на 20 век под ръководството на Димитър Райчев от Чепеларе. Общата дължина на галериите ѝ надхвърля 10 500 метра. Пещерата Ягодинска, тя носи името на близкото село Ягодина. Дълга е 10 км и половина цялата пещера. Това е третата по дължина пещера в България. Тя е на 3 етажа. Най-горният етаж е винаги първият, тъй като при пещерите тъжността се брои отгоре надолу. Тоест днеска с вас ние всъщност ще видим само третия, най-низкият етаж. Или тази дължина, която ще видим от общото 10 км и половина дължина, това е 1,250 км нашия туристически маршрут. Самата пещера поддържа една и съща температура целогодишно, 6 градуса плюс. Влажността на въздуха е 95%, понякога стига и до 97%, в момента е около 95%. Самата пещера е млада пещера на възраст около 275 000 години, изцяло разположена на десния бряг на река Буйновска, която проправи и това красиво Буйновско ждрело. Преди години тя е минавала вътре в самата пещера. През 1970 година тя е изкарана с изкуствена корекция на коритото. От 70-та до 82-та година се прави благоустрояване на пещерата и май месец 82-та година е готова за първите наши посетители. Има само един естествен вход, той се ползва и като вход и изход. Той се намира от другата страна на планината, горе на 48 метра над пътя. Там сме намерили останки на хора, живяли 4-то хилядолетие преди Христа. Многото керамика, сечива, въглено жито, тежести за вертикален стан. Прешлени за бритина са запазени горе в това пещерно жилище се нарича. То работи само през лято. Този туристически маршрут работи целогодишно и се влиза на всеки кръгъл час, се започва от 9 часа сутринта до 4.15 на следното дните. Много равна пещера, много приятна за обход. Влизаме на около 940 метра над морска височина и излизаме на около 947. Входът тук е изкуствено пропукан, т.е. дължина 84 метра. Вътре се движим естествено километър и 200 метра естествена част. И горе излизаме през други изкуствен тунел, който е 15 метра. В местността Кемера на 12 км от село Борино се намира и внушителната осанка на така наречения Римски мост, висок 6 метра, едноарков, граден от ломени камъни и спойка от бял хоросан. Идвайки при него, туристите се докосват до историята, понеже той е част от трасето на големия римски път, свързващ Филипополис с Никополис ад Нестум. Редом до него застава и Родопската къща, дървено съоръжение, изработено в близост до река. Съоръжението се използва предимно за направата на вълнени тъкани. През 1939 година в община Борино е основано народно читалище Обнова, в което се съсредоточава културната дейност на селото. Близо едно столетие то е място за изява на таланти, творци и изпълнители, както от местна, така и от национална значимост. В читалището се помещават голяма библиотека, киносалон с 400 места, гримьорна и кокетна репетиционна зала. В момента се намирате в библиотеката при Народно читалище Обнова 1939 Борино. До днешно време мога да кажа, че читалището се развива много интензивно. Библиотеката претърпя едно сериозно развитие в, така да се каже, модерен план. С компютрите, които виждате, те са по програма Глобални библиотеки. Кандидатствахме по тази програма и спечелихме на първи етап от кандидатстването. 2009 година трябваше да минем една процедура. Изпълнихме препоръките по тази процедура и от 2011 година библиотеката се оборудва с три компютъра, мултимедия и мултифункционално устройство, което беше една сериозна, една модерна крачка в интерес на гражданите и задоволяване на техните потребности. На този етап библиотеката разполага с около 17 000 тома
литература, бих казала сериозен библиотечен фонд, като голяма част от книгите постъпват от дарение. Закупуваме и нови книги, имаме периодичен печат. В момента библиотеката се обслужва около 200 постоянни читатели, които са и потребители на IT-услугите на библиотеката. Тези услуги се ползват абсолютно безплатно от нашите ползватели. Дали има някой, който още не е чул за туристическата атракция в полите на Родопите – Орлово око? Едва ли. Площадката за гости е монтирана на ръба на скалите на връх Свети Илия на височина 1563 метра. Стоманено-бетонната конструкция на скалите издържа 3 тона товар и е направена така, че да няма никаква опасност за туристите. Единствената панорамна площадка. От там се вижда Рила, Пирин, гръцките Родопи, чаирите. С джипа се отива там, свалят по... Превежда се една беседа на хората, запознаваме ги с всичко, което се вижда. И оттам слезат на платформата, правят си снимки, оглед там около половин час. От известно време насам в община Борино могат да се похвалят и с музея на пеперудата. Отскоро в Борино отвори широко врати и мащабен по своите размери, изложбено за занаятчийски център, с отделно външно дворно пространство и представени архивни снимки от историите, предмети на бита, поминъка и традициите на община Борино. Културното средище е оборудвано още с модерна компютърна техника, пулт за озвучаване и зала за презентации с актуална информация. Тази придобивка, редом с етнографската експозиция в централната част на Борино, е любимо място за посещение на децата, като списъка на туристическите спецобекти се допълва още от Дяволския мост с водопадите и този на музея с катрана. Още от знаковите подробности сега. Председател съм на неправителствена организация, която от дълги години участва в публично-частно партньорство по изпълнението на проекти, както в случая по мярка 313. В случая сме партньори на община Борино по изпълнението на дейности по проект по мярка 313 за изграждане, обособяване и представяне на местната материална и духовна култура. По проекта е изграден и представен изложбено за наечийски център с етнографска сбирка. Дейността на нашата организация е била свързана с проучване, подбор на съответните предмети, уникални, местни, единствени за западните Родопи, подредбата, аранжировката и организацията на посещенията. Нашата дейност е свързана и с представяне туристически дестинации, както и исторически забележителности, които са друга част от проекта. Дейността ни по изграждането на съответните обекти, както природния център, пътеките на здравето, са свързани с проучване на възможности за изграждане на местни туристически трасета, както и създаване на интерес към община Борино. В туристическия информационен център е представена, макар и малка, етнографска сбирка, съчетаваща видовото разнообразие на поминъка на местните общности. Представени са предмети от ежедневието на семействата, от трите общности, турската общност, българо-мохамеданската общност и християнската общност. Съчетани предмети, представени един до друг, за да може да бъде проследено видовото съчетание на цветове, форми и ползването им в бита. Изводът от всичко казано до тук. Община Борино е красиво високо планинско място, предлагащо чудесни условия за една истинска почивка в съчетание с отдих и пълноценен релакс. Тези, които посещават Борино ежедневно, са привлечени от чистия въздух, тишина и гостоприемство на местните жители. Въпреки че населението в Борино е смесен произход, хората тук живеят в мир и разбирателство и са толерантни един към друг. И което е по-важно, смятат да продължат похода си заедно и в обозримо бъдеще.